Здравейте, приятели на SKCON TV, аз съм Емил и продължаваме с нашия Scarface The World is Yours. Трябва да вземем южния плащ. Съжалявам за миналия епизод, ако е имало проблем с аудиото и видеото. Макао, фаст фуд! Гаспар, мерси на риск контрол ерия. А да вземем. Преди мисията. Обаче къде са тия глупаци? Аха, еги, еги. Дига пауър! Айде, рейч, бързо! Трябва ми хелт. Аре, къде са? А, това няма никак. Да, точно когато свърши рейджа, тогава дойдоха. Вау! Аре, бе! И без рейч паше и преди. Айде, по-бързо, момчета. Айде, главичките, пазете главичките. Опа, мале как се чу, просто му пръснах всички органи вътре. Дигава буквално ваншот в абсолютно всичко. Айде, праз. Айде, не го учи. Тие с помпите най-много притеснят. Айде, бе. Колко хора сте, бе? То верно, че е мърсенери сама. Те са като... се размножават като циганчета. Ао! О! Му красив джи, не мерси. Но обаче полицията не дойде, това ме притеснява. Значи те мога ги избива когато си иска. Айде, останаха тия двамата и ги избива вече. Че почва мисията. Ваншот! Трикшот 360 на скоп. Айде. Охо, 300 бона. Искам да отида в банката. Тук има дилър. Айде сега си вземем още пари. Май не мога реса, че скъп. Имаме какво ми покачи, дали му хареса или не. Alright, let's talk. Охо, в South Beach са 6%. Hello, Pussycat. As a favored customer, Mr. Montana, you qualify for a special rate. Те вече имам 13 милиона. Супер съм. Да видим какво ще предлагат тук тия мисли, дали са трудни, защото искам да взема South Beach целя в този епизод. Трябва ти вакансия, ама нямаш пари. Тъй, че това е проблем. Come on, Pelican. Hey, listen to me. You sell me your restaurant, you work for me, together we take this town. I am so sick of running this shit, I'd love to work for you. But I got a wedding party coming in and they demanded shark fucking fin soup. You know how hard it is to get that? Bride gets a shop if I don't comply. Има лодка, дръжте здрава, жива. Трябва да събира финс, каквото и да означава това. Едно от 8. Ооо! Това картечницата, дето използвахме от нами с хеликоптера. Пак ни обикаляха. Та картечница от островите е много як, дед беше. Айде, това направо те разхвърля. 2 от 8. Има ли нещо освен лодки? О, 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 стига, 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 лек, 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 лек. Лек, лече. Тека пише за мал from the enemy. Да, яс. 3 от 8. Аре, по-бързо, че по-живо, по-трудно, по... Малко повече огън дай на тази лодка. Аз ще пазвам, а ти малко по-бързо дай. Охо, охо, охо. По-полека, момче. Що с лошо отиеш към рибаря. Той нищо не тя направи. 4 от 8.
Айде, разхвърляне талибански истории от Австралия. Мале, мале. Е, не искам толкова ми се пуша ган хит да ден. 5 от 8. Аре по-бързо, човек. Оу, шит. 6 от 8, да, е по-бързо обаче. Айде. Само по две лодки се появяват. Дайте нещо по-интересно. Айде, пак две лодки. Мрива. Лефтнат. Аре 7 от 8 по-бързо. Оф, пак е бе, по две лодки. Ай сега къде ще е последното? What? Къде са лодките? На земята? What the fuck? What the fuck? Лодка на земята? Играта гличва, повтарям, гличва. Да няма сега пак да повтарям мислята, защото е гличнала играта. Не мерси. Абе, то си бара няма ли да? А, виждам, че идва един. А, прави се играта. Се надяваме, да? А, хубаво, вече двете лодки. Аре, бе, шаркви носам. Още колко лодки? А, е готово, сега какво трябва да правим. Не съм, договорен с менеджера. Еми, не беше чак толкова фан мисията, ама айде. You got your sharks, man. I hope the bride got what she deserved. Well, hell, Tony, I'm grateful. You know what? I am gonna sell you this place. I'll work for you. What is the man? Това е чудесно, че е така. Само че колко струва. Въпросът. 200 бона, мика. Няма бърка. Сега репутацията трябва да се дигне. Тъй, тъй, тъй. Сега, чипес от тратория. Трябва да взем. Се вземем някоя количка. Е, тази чима кефи най-много. Тино, what the fuck? What are you doing, man? Pay attention! Send my car, okay? Hey, Tony, your car. Не мога да разбера, защо винаги този човек излиза. Вместо да стои в колата и аз да влеза. Да видим само колко е. Един, два. Значи то само три места трябва да се минават, мисли. Но както и да е. Колкото малко кола повече мога да вземем от South Beach. В един епизод. Аре, говорим с това. Тратория. Чипесо Тратория. We got good stuff here. Can I say shit? Okay, you know who I am. I'm offering you the chance to become part of my empire, okay, right now. You sell me your business, work for me, I make more money than you can imagine. I provide you security as well. I can imagine plenty of money. And I don't need your tiny protection. I control my own destiny. I killed a mob boss just yesterday because he was so fucking fat. You think I worried about such a thing? You dumb motherfucker. Go away, now. То с лош, ама идват след него хора и трябва да го пазим.
Айде. Сега ще докажеш какво трябва, за какво ти трябва моята протекция. Моята защита. Гледай гърба, идва третен менеджер. Моля, той на много малко кръв, бе. Не трябваше да събирам тя муниция. Реч, бич. Айде. Пакема да бе, стайде по-бързо. Искам си хилта обратно. Holy shit. Айде! Регруп инсайд. Е, сега само ги избия. Айде бе! Моля, той не стане много кръв. Опа, фейл. Аз ще реснем. Yo, cut. Yo, this is really embarrassing. Hey, skip, skip, skip. Okay, do you know who I am? Fuck, it's hard enough already. You kiss your mother with that mouth. He's got a gun. I'm so sick of all this shooting. Сега няма да правя глупости. Ще се опитам да правя глупости. Айде. Бързо гърба, гърба. Пак съм взели доста кръв, бе. Не мога остат на мира. О-о-о-о, така се върта просто. Няма ли някой реч, че ги избия всичките сега? Ай, сега пак вътре ще се опитам. Опа, грешна посока. Оле, ще да не го убият. Не. Пак умря, ай стига. Лош. Трябва фейл на тъй, бе. Осва бърка. Скип, бързо. Yo, for real, put the heat down. Why are you harassing the po-po me? Gonna come, man. Watch yourself. Oh, they're at it again. I love it. Oh, fuck me, second group. Нали си убил мафиотски боса, но не мога да падеш от такива работи. От тези дребни маймуни. Те са просто някаква ефтина охрана за се спратили. Ама са много и за това тайп. Я тук дали ще имам добра видимост. Еми не, зле, ама по-добре вътре, да. Аре по-бързо. Това беше малко странно как стана. Аре сега останаха по-малко вътре. Къде го този, бе? Още един. Аре сега говорим с менеджера. If you don't sell me this place right now, I'm gonna kill you myself. How'd you like that? Alright, alright. You proved yourself. I work for you now. I'm gonna make you proud. А как размисли? Не, тъй котен си ще размислиш. Я видим само колко струва това заведение. 2 милиона. Holy shit. Give me reputation. I'm Pozumia. ¿Qué pasa, man? ¿Eh? ¿Qué pasa yourself? Oh, I heard about your mother, Mon
understand. I just want to pass along my condolences and to say that the Diaz brothers got what's coming to them. Fuck the Diaz brothers! When they get to hell, I will be there to make them pay! Sure, Tony. Hey, look, maybe you could do something good for once in your life and give me my goddamn phone back! Fuck you! This phone is going to hell with me, Gaspar, so get used to it. Yeah. I work hard for this. Don't fuck it up. White turns to grey. Яко. Гаспар пак си искаше телефона, но пак няма го дадем. Аре сега да купим Swanson хотела. А, той е бил наблизко. Не, тука сега ще влезем. Swanson Hotel. The Swanson Hotel. Me, I always tell the truth, even when I lie. You know, I've been looking for a hotel to add to my collection. You got this place for sale? How much? I take it off your hands, you keep working for me and the Montana Empire. If this fucking lawyer hadn't embezzled money from us, we wouldn't be selling the place. But as it is, we have no choice. The fucker will keep doing it, too. If you're serious about buying the hotel, I suggest you do something about Mr. Big Shot Fucknut first. Те добея, то планира пътуване. Се взема кола. Yeah, this is Tony fucking Montana. Bring my fucking car right now. Мерси за колата. Джакар, мистер Монтана. Сега ще видим колко трудна ще е тази мисия. Искам да купя този хотел. Така защо падна така? Не знам. Свалете хората на Бея, яхтата тръгва. Аде бе, парас. Сдига просто маншата абсолютно всичко. Ама тя яхта тръгва, айде по-бързо, бе. Аре, бе. Кока, мор кока, мор мани фор ми. Ето е лодката тук. О, тя с картечници. Вършата от монстъра, ма. Ясно, но. Зад нас. Аре, то млад човек няма ли ги избива. Килвайте лодката, бързо. Сега явно трябва да се връщаме по това, да. Това беше доста quick мисийка. Бързо, спринтирай. А то охраната ми де... Явно го нямаме. То дебелата си така ще се движат с Тони Монтана. Айде, бързо, бързо. Сега видим дали ще им продадем мястото. Проблем solved, man. You can take these sharks in the harbor. Oh, very good, Mr. Montana. The hotel will prosper under your control. Почеши са, че има въшки там. Ама, мерси за хотела. Сега видим колко ще струва. 5 милиона, мика. Му продам ли той? Hey, you want a drink? Is that your way of saying you want to buy me a drink? Yeah. We can discuss your assets. Mine are obvious enough. Well, it's obvious you got a fucking attitude on you, baby. There's no higher class than me. There is no higher class than me, baby. Okay? А не ми пука, че имаш срещу. We should get together. Hey, baby.
Make contact with Chicago like I told you, okay? Our connections are growing every day. Сега видим кой хотел трябва. О, Sunray Hotel, това, който го имаше във филма. Дето имаше едни резачки и така нататък. Нямам търпение, видим колко ще струва този хотел. Sunray Hotel. The Sunray Hotel. Tony. Yo, Tony. Why don't you try sticking your head up your ass, see if it fits. Да, спомням си го. This place I never liked. My friend Angel was killed here. I owe it to him to make this place special, you know? I want to buy it from you. You know, I've been looking to sell the Sunray for years. But until its reputation improves, it's worth nothing. I can't seem to stop dealers from using it for business. It seems like someone is killed here every week. There's a dealer upstairs right now who seems extremely unstable. Намерете дилера горе. То... но... та стата убих един наш приятел в филма. Gets my nose out of joint as fast as someone trying to hustle me. Hey, how's it going? You gonna stand there all day? Huh? Who's your daddy? What, you fucking high or what? Take it easy, pal, huh? You strapped? Huh? You carry? You wired? Keep your Vaseline paws out of your pants, okay? Hey, where's your buddies? Huh? Huh? You didn't come alone, did you, pal? It doesn't matter. I take care of myself. You know it. You know it. Step into my office. Name's Jimmy. Don't fuck with me, Jimmy, okay? You don't want to fuck with me, I'm telling you. And you double-cross me, you dig in your own grave, man. Here's an angle. You die, I eat your heart. I thereby inherit all your inner strength, but I wouldn't want your strength, see? Because you, pal, are a fucking pussy. So run, run, and you don't ever, never fucking look back. Surprise, bitches! Аре, разкарайте се от тука. Оле, ще те ще му бе да. Аре, то се измуква. Преследвайте го. Сериозно с камион, трябва да го преследвам. Но той е спла. Seriously, man? Още той се измъква? Не. Не, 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 не. По-близко, по-близко. Изгени на лей. Не, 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 не. Държи се бързо. Той се по-бърза клас, как го настигна. Нямам време да свия на някой друг колата. Holy shit! Викат ми шарп за войти. He's got a helicopter, chase him and try to shoot him from your vehicle. Ми окей. Да видим дали ще е толкова лесно, колкото се опитва. Да, лесно. Говорете с менеджера на Sunray Hotel. Не, оп. Лодка ми трябва бързо, преди ме издадат акулите. Айде, си. Да отидем и в Sunray Hotel да видим дали това ще е цял бич или още активитета трябва да правим. Тук е много страшното. Ох, моля, аз мислих, че той беше да минем под мост. Да видим къде е отвор. А, ето, ето. Оле, оле. Но обаче проблемът в лодките не е пикнато толкова.
Това го забелязвам с тия по-бързите лодки. Едва спират и завиват на обратен завой. Охото начин е... А, тук е. Ошет. Аре, излизам от лодката. Не, бе. Екзит бот. Аре, дебелак. Следва има. Дебелак. Бърза, бърза. Да, да, тис. Няма ли тук някъде хелп, бе? То сега съм на една плюнка кръв и ако някой ми би шамар, пак ще ме убият. А, тази количка е готина. Мислих, че ето ние брахмити. Само видим колко ще трога и Sunray Hotel, защото имам само 6 милиона. It's been so long since... Jimmy won't be coming back anytime soon, you know? He went on a permanent vacation. Sell me this place and I'll make a name for it again, okay? No more trouble. Sounds great to me, Mr. Montana. The Sunray is all yours. Тъй хотела вече успяхме да купим... А, 100 000 ми дадат аз. 5 милиона струва това. Мика да го купим, да видим какво става. Те е репутацията. Имам 1 200 000. Вземете 90% от South Beach. Но първо мисля си взема хелт. Само си купа охрана. Аре, влизай, човек, ще му прибият на една плюнка. Трябва да вземаме гангове сега, за да повишим процентите ownership там. Meet with Mr. Black. Mr. Black, are you nigga, my friend? А, не си нига. Искър кръв. А, тъй. Defend your clients. Ма чакте, това не се отнася за някакви търфове. Опа, изнявам се. Какво е това, бе? Не гуща, искам си вземам гангове. А, тук има един точно зад Sunray. Аз по Sunray е Swanson Hotel. Трябва ми 90% ownership, за да мога да взема явно сторхауса. Оле, връщай назад, връщай. Аре, мрета! О, чувам резачки, те изобщо не са ми от любимите. По-бързо! Мале, аз направо ги разхвърлях тези, бе. Назад. То с мога са блокирал, май. Аре, къде сте? Е, де да има гранейт лончер, той на имката както в първата мисия. Да знам, че после мога да се апгрейднам, а... Трябва да мина май някой друг лево. О, той сега ганга е почнал. Holy shit. Kill the leader. Ох, мале, тос как ме спаси. Ай пак ваншот. Ай пак ваншот.
Сега видим колко пари ще ни даде този търф. Найс. Охо, полицай, полицай, бързо, бързо. Пак не съм на 90%, явно трябва повече търфове. 11 банди остават по South Beach. Те само да видя на колко процент съм. Но първо си взема кубличка. Hello, I need my car as quick as you can, right away, okay? Here you go, boss. Сега първо да си банкирам парите. Направя депозитът. Си, hola. 6%. Oh, come on, baby. I'm sure we can do even better next time. Къв, вече пак си имам 1 милион поне. Добре, сега как да видя колко процента. 74% има. Да видим къде са другите късметлици по маркът. Не видим тук какво има. Затворена банда. Аре, качва се да човек. Толкова си бърз, че трябва да участваш и във бързи и ясно. Ще те вземат веднага. Да няма ли банди нещо, алба? Аре, човек, по-бързо, че трябва да свършвам клипа, бе. Някой за мен мисли ли? Така няма ли нещо банда? Точно когато ми трябва бандите ги, няма по когато ми трябва гейми. Holy shit! Изчакай да чуя баща ми за това, ами... Докато си скажеш, аз можеш да те сгазам, а няма нищо. Няма ли банди някъде, бе? А, тук има някакъв ключ, май. Ато и Gaspar Gun контролера. Трябваше да си донеса оръжията си за гушите ли? Всичките ли се спомпа, бе? Аша вечно там. Айде! Чо-чо! Сега видим къде. Охо, трикшот! Расте, охо, знаех се, че там ще има. Само полицията, не чуй за той дед права. Че много больше ям. Ай, нямам много патрони на МК-та. Аре бе, колко остават бе? Това не съм мерсенец, това е просто ганг. Аре сега хванем и това други да видим дали ще стигнем. Много процент. Now throw it up.
4% само отгоре. Три банди остават 10. Колко яко. Сенсей, колко процента? Тома трябва да чакам по-добре през деня, за да има повече банди, но мисля тия банди и Сторхауса да го оставя за следващия епизод. Ще потърся още няколко секунди, ще спирам епизод, защото няма смисъл, трябва да чакам доста време. Как гледам, тук няма. Тук има ли? Тук няма. Тук няма. Някъде наоколо нещо. Чайте да проверя тук. Она, не исках да удара. Обра, тебе да ударих. Я видим тук дали има ганг. Няма ганг. Това мисля за този епизод. Надявам се е харесал. Holy shit. И така. Чао-чао.